Какъв и како? 100 милиона за вила уложила, ама гол поздрав, она никой бат не прима. Пари колко толкова от пенсиичката има, ама внуко всекой месец по една цървена зима. И лето, и зима. Сумарто се дружи и по цел ден оно около вилата круже. Магареш пикула! Цигаджи и коцкаре, кефаната астма на дробовето бе червяре. Курва, мали магареш. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on me. Сите га гледат и лайкове и стават, ама страниците почти еврички не дават. Или никой евричка, или чоколадца. Пущайте чоколадце за тортички да правя, кори, мори и клипове да става. Нашето най-добро, баба Роса, светло, точко, род, спицка държава и отма. Такъв началник да се става. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Да не пият цигари, да не пият алкохоли. Все има друго натретурено.